традиционния вече турнир ежегоден, който за първи път се провежда под името Балкан Гран При, с любезното съдействие на община Габрово, в идеалните условия, които са ни предоставени в тази зала, въпреки лошото време, радваме се, че има достатъчно присъстващи, достатъчно каратеки в публика, за да проведем този турнир. Участват тази година 170 състезателя от 15 клуба. Карате клуб Възход, карате клуб Странджа, карате клуб Спартак Плевен, карате клуб Пронин 11, карате клуб Петромакс, карате клуб Окинава, карате клуб Никор, карате клуб Тренчи, карате клуб Тарис, карате клуб Бустил, карате клуб Будъл, карате клуб Белене, карате клуб Алеко, отбор на Българска национална федерация карате и домакините карате клуб Атлес и карате клуб Столетов. Рефери на днешното състезание Димитър Димитров, Световна карате федерация, Ангел Попов, Световна карате федерация, Евгений Щерев, Световна карате федерация, Милен Димитров, Европейска карате федерация, Ангел Ленков, Балканска карате федерация, Марин Маринов, Балканска карате федерация, Ванчо Лопов, Балканска карате федерация, Красен Хаджиев, Балканска карате федерация и реферите на Българска национална карате федерация Верони Маринов, Ресми Бобев, Станимир Недялков и Владислав Шишков. Официални гости на днешното събитие, господин Николай Пенов, главен експерт младежки дейности и спорт към община Габрово, господин Емил Атев, генерален секретар на БНФК и президент на карате клуб Атлас, и господин Христо Манолов, президент на карате клуб Столетов Габрово. За откриващи думи давам думата на господин Емил Атев. Уважаеми гости, съдии, треньори и състезатели, уважаема публика, първо искам да благодаря на всички, които днес са в тази хубава зала. Независимо от лошото време, независимо от трудностите, които трябваше да преодолеят, особено за по-малките, съм много радостен, че са тук. За някои това е геройство, че предпочетоха да бъдат в спортната зала, а не да стоят в къщи на топло и да пътуват в неблагоприятното време. Самото пристигане и участие в състезанието е голям успех за всички нас. Така че поздравявам всички, които са в залата. Искам да благодаря специално на нашите домакини и партньори община Габрово, с които от миналата година работим така много добро, в много добри отношения. Те виждате условията, няма нужда да представям залата в една прекрасна спортна зала, в добри условия, при добра температура за провеждане на спортно събитие, при абсолютно съдействие към организаторите на състезанието. Просто нямаме никакви претенции и така съвсем искрено го казвам, не звучи като клише. Просто на много малко места в страната, където сме ходили, имаме такова добро разбиране и съдействие от общинското ръководство, лично от госпожа Таня Христова, кмет на общината, от господин Петнов, който отговаря за спорта в община, от господин Зарко Гатев, който е шеф на спортни имоти, да не изборявам всички, господин Христо Манолов, който естествено тук присъства. От всички, които помагат екипите, от медицинското осигуряване, от охраната, да не пропуснем някой. Така че мисля, че традицията, която създаваме, стига да са доволни от нас, нашите партньори, трябва да продължи. Следващото състезание е голямо, което ще се проведе в Габрово есента, Националната купа на България, която е планирана в спортния календар на Федерация карате и в общинския спортен календар. Така че освен в другите наши събития, които ние се срещаме, лагери, състезания и семинари, октомври месец пожелавам всички да бъдем тук, да се срещнем и в още по-голям състав, тъй като голяма част от състезателите, включително и нашите
международни приятели, партньори, които по традиция присъстват и участват на състезанието, не можаха да пристигнат през октомври, да се видим всички и да направим също едно хубаво състезание при тези добри условия. Искам само една дума да вмъкна, тъй като това е последното състезание преди най-важното наше събитие за тази година, Европейското първенство по карате, което ще се проведе след около месец в град София. Така че за националните състезатели това също е една последна проверка в днешното състезание. Пожелавам на всички успех. Нека всички, които могат също да отворя една скоба, всеки, който с каквото може да се включи и да помогне в организацията, така че да се представим добре, тъй като ние сме страна домакин и вече в качеството ни на и олимпийски спорт трябва да дигнем летвата, както се казва, и всичко да бъде на ниво, за да има ефект от провеждането на това състезание и да се подобри, повиши нивото на българското карате след провеждането на такъв висок форум. Последно искам да честита на всички до тук, които спечелиха медали, а и на всички участници, и да пожелая успех на оставащите категории, нали, най-добрите, както се казва, винаги да победят. И естествено в най-атрактивната категория, която остава, Open за мъже, най-добрият състезател да спечели голямата награда от 1000 лева и да се тръгне доволен от град Габрово, но да не забрави преди това да мине през центъра и да почерпи така поне най-близките си приятели, защото 1000 лева с 1000 лева. Благодаря. Следва химна на България. Моля всички да станат. Седнете, тъй като следва кратка литературно-музикална програма. Господин Христо Манолов специално се е погрижил. Знаете, той винаги по традиция осигурява така и културно-частна събитието. Пробваме.